Ще имаме ли две в едно? Актуалният въпрос, свързан с климата, пролет и зима по време на този сезон, в който започва най-свежата част от годишните времена. В студиото вече е доцент Георги Рачев, климатолог от Софийският университет. Добро утро! Добро утро! Две в едно, възможно ли е? Напълно е възможно, но само, че няма да бъде в близките 30-40 години. А, значи за по... По-нататъка ще видим. Та не е много сигурно, макар че тази зима се оказа изключително топла. Изключително топла, особено в феврари месец. Той беше гвоздя на, така, на случката, на програмата. След малко ще видим и температурите, които феврари месец се отбеляза в глобален мащаб. Най-топлият феврари, откакто въобще съществуват метеорологични наблюдения от много далечната 1880 година на цялата Земя, не само България. България температурата превиши нормата с 5, на места с 6 градуса. И то не за някакво парченце, а за по-голямата част от територията на България. Това е най-топлият феврари, откакто съществува. Добре ден на уикенда в Североизточна България. За първа пролет падна сняг, което беше прогнозирано 2 см, но точно за настъпването на пролета сняг. Нищо не е естествено, нищо не е нормално, което показва и факта, че зима ще има. Каква ще бъде зимата? С люти студове, с много снегове, това е отделен въпрос. И пролет ще си има, както ние навлизаме след няколко, така, след една седмица, навлизаме във втория пролетен месец, април месец, който също ще се окаже доста дъждовен и може би малко по-топъл от обичайното. Миналата година си спомням за 15-ти, по-скоро март, в Смолен имаше около 4-5 см сняг. Така е, изобщо. 4-5, около направо 20 см беше нещо. Точно така, пък на 8 март беше големия сняг пак в Южна България, когато имахме преспи по 4 метра. Така че зима си има, но тя става малко по-мека от тези зими, които, да кажем, помнят нашите родители. Зимите от преди 40 години. Това не изключва липсата на снеговалежи, това не изключва динамичното време, което, между другото, не очаква и тази седмица. Изключително динамично за края на март месец. Днес и утре дъжд, дъжд, други ден пак дъжд, дъжд, чак в събота. Общо взето, валежната обстановка ще ни напусне и затова е виновен един така много дълбок, мощен средиземноморски циклон с едно прекрасно име. Винаги се не намесват тези циклони. Габи, да. Габи. Няма как. Няма как. Габи ще влияе през следващите 4 дни, след което ни чака отново топло време. Скоро имаше имен ден, Габи. Добре, ще ми се обаче да отидем към картата, за да ни покажете какво всъщност изглежда. Е, Габи, това е днес на обед. Синоптичната обстановка над Европа на обед. Габи е над Централното Средиземноморие. Много добре изразен циклон с налягане под 1000 хектопаскала. Ниско атмосферното налягане. Това означава, че процесите ще се развиват много динамично. И Габи ще върви на северо-исток през територията на България. Затова до петък Габи ще определя преди всичко дъждовното време. Топлото в началото днес и утре, защото въздухът ще се изнася от юг. И ако някои от шофьорите в София са забелязали сутринта на стъклото на колата една финна кафеникава прах, това е една пощенска картичка от Африка. Този топъл въздух, който се изнася от юг-югозапад над България, е наситен с много финни прахови частици, които служат като кондензационни ядра на капчиците. Така, не от ремонтите по Софийските улици, гаранция. А София си дава допълнително своя дан, но тази кафеникава прах е специално от Северна Африка. А иначе въздуха София знаеме какво представлява и че не е един от най-чистите, общо взето дори е най-мръсният въздух по отношение на финни прахови частици. Това е по-важно. Да, днеска и утре пренос на топъл въздух от запад. Доста валежно, бурно време. Утре един пълен комплект от метеорологични явления. Включително на някои места може да има и грамотевични бури. Днеска ще имаме доста сериозен дисонанс на юг.
Югоизточна България 20 градуса, на някои места може да стане и 21, докато по поречието на Дунава, където ето това триъгълниче малко студения фон, ще нахлуе студен въздух и там температурите едва ли ще преминат 10-12 градуса. На няколко стотин километра много сериозна разлика в температурите. Габи малко по-късно, вече полустаряла, защото в синоптиката това се развива за около 5-7 дни, вече остаряла. Ето това е оклюзионния фронт, който се очаква да мине на юг от България. Затова в четвъртък най-силните валежи ще бъдат в района на Югоизточна България. Габи ще се изнася вече на изток. Това е в четвъртък на обед. След което, ето то от север над България ще се спусне малко по-хладен въздух. Затова има някаква много малка вероятност на надморска височина от 1800-1000 метра да прехвърчат и някои снежинки. Но това е с много малка вероятност, иначе топло и по планините днес и утре. И лека по лека снежната граница или снеговалежите ще слизат малко по-надолу, за да може в четвъртък да вали над 1200-1500 метра много сняг в височина. Петък, подобрение на времето, под подобрение спиране на валежите, малко по-хладно време и събота и неделя започва едно бавно затопляне, защото се очертава западно-източен атмосферен пренос. А ние си говорихме няколко пъти, да, че като духне от запад, винаги времето се поправя или става сравнително малко по-топло. И ако колегите дадат следващата карта, за да се покаже, тя е много наситена. Всичко, което е в зелено и в синьо са валежи. Ето е България. Искам да я покажа, защото трудно се отличава. Ето е България. Виждате за четвъртък, а това е точно в четвъртък, за късно вечерта. Виждате наситеното така жълтеникава оттенка, която е в Югоизточна България, което показва за тези големи валежи, които очакваме. В рамките на 10-15, на някои места може и над 20 градуса, но това е за целия синоптичен период, така че някакви катастрофални явления, излизане на реки за сега не се очакват. Всичко зависи от това точно как ще премине Габи през територията на България, колко нейният център ще бъде над самата България или южно от нея. Валежи, така или иначе, абсолютен аксесуар, до петък включително ще бъде чадъра. Не трябва да го забравят, особено дамите. От толкова много валежи, очаква ли си да има някакви наводнения, превишени нива на реки? Значителни ще бъдат валежите в рамките на нормалното за 4 дни, сравнително равномерно разпределени, което не дава предпоставка за прогноза на някакви катастрофални явления. Не вярвам да има и разливания на реки. Общо взето, язовирите са нормално пълни по това време. Ще поемат тези динамични увеличаващи се водни количества. Това е земята на квадратчета разпределена за февруари месец. Температурата на океана и на сушата за януари 2016 година, за да се покаже, че януари месец е бил топъл, а февруари още по-топъл. И от тук възниква този въпрос, който непрекъснато го задава. Дали 2016 година, все пак ще продължа с 2016 да се върна. Виждате колко огромни... Тя ви е доста любима за изследване 2016 с своите аномалии. Определено 2016 за сега върви да бъде малко по-топло от 2015 година. А пак 2015 година беше най-топлата година с 0,9 по-топла от нормалното, това, което разбираме ние нормално, 60-90-та година. Дори някои мои колеги казват, че идва един период, в който това нормално малко вече променя своя характер. Нормално е било до преди 5 години, сега нещата седят коренно различно и вече тези високи температури ние трябва да ги приемаме за нормално, а не да смятаме спрямо един период 60-90-та година, когато нещата са били коренно различни. Топло е на цялата земя, вижда се това, което е в червено. Този
син Отена, който е в Северния Атлантик, определи една дългосрочна прогноза, която много мои колеги споделят, че лятото над Северна Европа ще бъде сравнително хладно, докато над нашите земи, над Балканския полуостров, лятото ще бъде топло, нормално лято, такова каквото го познаваме през последните години. Няма да е горещо. Няма да е такова каквото беше 2012 година. 2012 година най-топлото лято, откакто въобще съществуват метеорологични наблюдения в България. Спомням си, средните месечни температури, особено за юни месец, достигнаха 24 градуса, дори ги надминаха, а това е изключително висок показател. Имаше места в Южна България, които имаха повече от 70-80 дни с температури, максимални температури, достигнати от 30 градуса, което е много дълъг период. И това лято ще има и 30 градуса, и 35 градуса, може да се доближим до 40 градуса. Това ще бъдат отделни върхови моменти. Не е нещо неестествено и ненормално. Февруари месец е още по-топъл от януари, което показва, че поне за сега, ето тук е Ел Ниньо, ето тук е Ел Ниньо, това топло океанско течение ще окаже своето влияние. То трябва вече да западна, вече на негово място трябва да се появи по-хладна, по-студена вода. Но за сега то все още остава значимо и има много голяма вероятност да остане така и до май месец. Понеже казахте вода, днес е световния ден на водата. Да си поговорим малко и за водата. Ами това за този основен ресурс. Това е друг огромен проблем. Невероятен проблем, защото това е вторият елемент, който пресича държавни граници. Ние сме си говорили, че фактически може да контролираме това, което се храни, може да контролираме водата, не може да контролираме въздуха, защото въздуха няма как да го спреме на Калотина или на Капитан Андреево. Не е възможно. Няма такова ГПК. Няма такова нещо. Но, примерно, с водата също седи много голям проблем. Ние сме хванали, в кавички казано, всички южни реки и сме ги насочили чрез едно от най-големите водохващания, примерно Гранчар, което е в Южна Рила, сме пренасочили над 1 милиард кубически метра вода в басейна на Марица. Те не отиват в Гърция, отиват в басейна на Марица. Турция изцяло контролира водата, която пуска към Шател Араб, към Сирия, към Ирак. Така че в един момент водата се превръща и като едно бъдеща стратегия и бъдеще оръжие. Египет, Боже, Израел никога няма да освободи голандските възвишения, тъй като там се събират чистите води на Тиберийското езеро, което е абсолютна стратегическа суровина в Близкия изток. Добре, последно с една думичка кажете, каква вода пием? Софианци пият сравнително добра вода. За столица от Европа може да се каже, че пият перфектна вода. Този негативен вкус, който има водата, се държи преди всичко на старата ни канализация. Ясно. Иначе водата от езовир Искър е перфектна. Както се казва, организирайте се и сменете канализационната и водоизточна система в вашият апартамент или населено място, в което живеете. Благодаря ви за това участие.